Възможно ли да съществува приятелство между заек и мечка? Здравей, Боби! Здравей! Разкажи ни повече за приятелството между заека и мечката в поредицата заек и мечка. Поредицата заек и мечка е, се превърна в емблематична поредица и тези животни заек и мечка всъщност са с едно много странно и интересно приятелство, което възниква една зима. Няма да се впускам в разказ на книгата, за да остане любопитно за децата. Но интересното в случая е, че книжките са изградени изцяло на диалог между заека и мечката, чрез който автора много деликатно а, изважда наяве това. А, Протичане на приятелството, това създаване на приятелството между зайка и мечката. Те са два абсолютно противоположни характера. Да. Мечката е изключително спокойна, изключително търпелива, докато заекът, вие можете да видите още на самата корица, веднага може да усетите неговото настроение, неговия характер. Почти през цялото време, дори. Мога да ви кажа, че синът ми ме попита как да направя устата си ето така като заека, когато прочетохме заек и мечка. Защото той е малко нервничък, малко сприхав, няма търпение да изслуша никой, докато мечката много деликатно през цялото време се опитва да го наведе на някои мисли спрямо това, което той е казал, за да може той сам да намери извода и да намери начин да излезе от собственото си състояние. Значи, те са абсолютно пълната противоположности, пак противоположност, са приятели. Противоположност, да, и точно това е привличането на тези противоположности, разиграно с един много динамичен диалог, много острумен, с много чувство за хумор. Ще се смеете наистина. На... А какво всъщност ги събира все пак? Какъв е повод да се събира? Събира ги една беля, която прави заека. Заека е малко кълпазанин и зимата огладнява. Отива в хралупата на мечката, която естествено спи зимния си сън, и той открадва нейните запаси. Но излизайки, тъй като е малко припрян, настъпвано са на мечката и продължава към собствената си дупка. И това всъщност събужда мечката. Но тя не е обезпокоена от това събуждане. Напротив, тя веднага с ведра усмивка си казва: О, никога не съм се събуждала зимата. Най-добре е да направя не нещо. И така се заформа едно добро приятелство. Да, и така постепенно тя излиза и решава да направи снежен човек, защото винаги е мечтала да направи снежен човек. И всъщност, търкувайки една топка, тази топка застава на една конкретна дупка. И отдолу се чува един глас. И оттам започва вече срещата. Както някои споменаха, това е епична среща между двата героя. Двете книжки като поредица свързани ли са като сюжет? Свързани са до толкова, доколкото м забавата е пълна, когато познаваш момента на запознанство на двамата. Абсолютно самостоятелно могат да се четат а, и насладата от четивото да бъде достатъчна, без да си чел едната или другата част. Но по-пълна картината става, когато си поручел началото. И вече виждаш как се разгръща това приятелство в следващия сезон, защото книжките са сезонни. Началото на приятелството е през зимата. Те заспиват на края на книжката, много удовлетворени от това, което им се е случило, и се събуждат на пролет. И там започва вече нова история, която не отстъпва по нищо на първата история. И това е най-хубавото в тези книги, че. Както ще цитирам отново друго ревю на книгите, не е просто щастлива случайност написването на първата книга от автора, защото с втората той доказва, че този, този забавен диалог продължава и дори. Аз лично съм много по-голям фен на втората част, защото там пък има редица а, ситуации, които може би до някъде привличат повече възрастните. И това отново е една поредица, която се харесва както на малките, така и на възрастните. И всеки един може да извлече от а, книжките и да хареса нещо, а, да вземе нещо за себе си от всяка една от тях. Нека да кажем нещо и за автора и за тези прекрасни иллюстрации. Задължително. Автора и иллюстратора не случайно са посочени още на корицата, защото те имат еднакъв принос към тази книга. Без иллюстрациите на Джим Филд и без текста на Джулиан Гоф, книгата не би била толкова вълнуваща и толкова завладяваща. Вие можете да видите, че всяка страница е с голям шрифт, достатъчно лесно четим и с много иллюстрации, които са с изключителна атмосфера. Вие ще видите, че изражението на лицата на мечката и на заяка през цялото време до такава степен подсилват а, диалога, който те водят, че това, това разсмива допълнително само като видите физиономията на нервния заек или спокойната мечка, която се чуди, как по-деликатно да му съобщи, че той отново малко е прекалил. Благодаря ти много. Книжките от поредитата Заек и Мечка наистина ще ви накарат да се засмеете с глас.